Иванчо! Иванчо! Ела да пием кафе, бе! Не, имам рока. Ади, бе! Какво правих я? Нищо, така, кафе ще пием. Абе имам малко работа, бе, след полицията да. Ади, добре, утре ще се видим, Жан. Ади, чао. Ади, чао. Иванчо! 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 Бе! Донеси малко захар, бе! Абе няма сол, имам само аз. Ади, донеси сол с кафе, ще пием, ади, бе! Сол с кафе ли? Ще пием! Добре тогава, ади. Ади, по-бързо! Ама аз трябва да спа, утре съм на работа. Ади, нищо, 5 минути, бе! Ади, утре ще се видим. Ади, добре, ади! Ади, чао. Ади, чао, ади! Okay. Да се бъде много петранче. Петранчо! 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 Кажи, Иванчо! Звънете да знаеш! Дигай! Добре, добре! Чакай! Какво правиш, бе? Нищо е, какво правиш? Нищо е, така, ето, купиха ми, нали, телефони и пробвах малко. Брат, много хубав телефон ми купиха, Nokia. Вижде. Виж, бе, аз имам Nokia, бе. Така по тебе, бе. Аз много добре те чувам. И аз много добре те чу. Аз съм Али, бе. Чакай да прикъви и помади. Ади, идва, ади. Ади.